пътя с парапланер. Много се радвам, че най-накрая ще го направим този полет, понеже много го отлагахме. Имам един стар ваучер, който го отлагахме един път заради времето, втори път, защото бях бременна. Та сега най-накрая ще летя. По принцип нямам страх от високо и сега не се страхувам, но ще видим как ще е горе като излетя. После ще разказвам. И съм с тематични чорапи. Тренирам малко сядане. Искаш да ме зарежеш. Няма да се мърдам. Хора, много беше яко, много ми хареса. Летяхме супер нависоко. Реално не осъзнавах колко нависоко летим, защото се бях концентрирала в гледката пред мене, наслаждавах се и в един момент, като се обърнах и видях хората какви мънички мрачици са станали, осъзнах ние всъщност колко нависоко сме горе и беше много готино, абсолютно си заслужаваше това отлагане и чакане. Явно наистина сега си му е било времето. Освен това, към локацията, от която трябваше да излетим, ни закараха с един пикап по черен път, така че към цялостното преживяване имахме нещо като офроуд бонус, което също беше много готино. Така че ще ви оставя долу в описанието данни на фирмата, с която летях. Следващото нещо, което много ми се иска да направим с Илия, е да скочим с парашют. Тръгнали сме към Бистришкия водопад. Това е близо до село Бистрица, Дупница. Няма общо с Софийската Бистрица. Та отиваме към водопадите. Обаче ще видим докъде ще стигнем, понеже сме с беби. Но дори и до панорамната площадка да стигнем, пак ще го считам за успех. Ще се разходим малко, да подишаме чист въздух. Хванали сме една пътечка, която е малко по-стръмна. Обаче е сенчесто и е по-приятно, но по-изморително и по-запахтяно. На беби не й пука, защото я носят.
И някой си е оставил мизерията. Тя има. От тук нататък е такова. По-равно. Обаче е повече пек. И е ходене. Сега ще засека за колко време ще стигнем. Най-голямата жега. Може би ставаме свидетели на свалка. Вземи го. Не иска ли вода? Както и няма. На полеви условия живее бебето. А тук изсъхне транспорта на беба. Мами! Алис! Опознаваш ли природата, мамо? Харесва ли ти? Само не си ги слагай в устата. На пътя сме, няма проблем. Камъка не го пускаме. Кой се плези? Забравих да засека колко време ни отне да стигнем до водопада от панорамната площадка, но е горе-долу около час и половина, но имайте предвид, че ние с бебето спирахме няколко пъти. Сега сменяме памперса тук на пейката, папаме и се прибираме, нали, мамо? Да. Реших, че ще направя нещо като седмичен влог, пък ще видим накрая какво ще излезе. Днес Али се при баба си и има малко свободно време да си свърши някакви неща вкъщи, но съм решила да изгубя проходилката. По принцип още е рано за проходилка, не може да ходи, но понеже е с различни активности, идеята ми е да може да си играе с тях, да се занимава и в някакъв момент, като е интересно, да я стимулира и да може да си се покатери един вид и сама да може да се изправи. Сега ще ви я покажа. Сега ще си извадим всички части, да видим дали всичко, което трябва, ни е тук. По принцип пише да не се използва винтоверт, а отверка, но не разполагам с отверка. Имам само винтоверт, който между другото си спечелих от giveaway в Инстаграм. Добре, всички части са тук, но истината е, че нищо не разбирам от тези инструкции.
това нещо, не мога да го сгубя. Озорих се. Обаче никъде на елементите не е написано кой какъв е, за да съответства на инструкциите. И това малко ме обърка и я сгубих. И после я разглобих. Обаче нищо де. Стигнахме до тук. Така, останаха само колелата, които обаче най-вероятно ще ги загубим после, понеже отивам да си взема бебето и после тя ще ми помага. Ето е помощничката. Тя вече разучава тези фигурките, които са като сортер към проходилката. Ще си играеш ли? Така ли ще си играеш? Да я сглабяме ли изобщо? Аз ще се опитам някакси така да я сглоба. Няма да я разсърдвам, защото до сега беше кисела. Чакай да... Стай малко да прочетем. Сега какво трябва да направим. Каква е следващата стъпка? Добре, от тази страна може да го късаш, ама тук не. Тук ми е важното. Чакай сега да разберем. Стой, стой, стой! Само не го яш. Много трябва да сме бързи. Намерих отверка, защото с винтоверта нищо не става. Не може отверката, мамо. Сгубихме я най-после. Аз просто не мога повярвам как нещо толкова елементарно ми отне толкова много време и нерви. Мами, сега трябва много да си играеш с нея. Мами, пусни ми косата. Моля те. Ау. От тези водопади имах супер зверската мускулна треска. Толкова много съм се обездвижила, че просто трябва да се взема в ръце. Не съм тренирала още от преди бременността. И друг път съм ги качвала тия водопади и сега просто едвам ходех. Иначе самия влог не стана точно седмичен, малко повече. Просто не знам какво да ви снимам. Не знам какво би ви било интересно. В моите очи ежедневието ми не е толкова интересно. Така че може да ми кажете в коментар какво ви се гледа. Другото, което успях да свърша тази седмица е да си извадя карта за градския транспорт. Не знаех, че има такава за жени в майчинство. Струва 10 лева, 3 лева е пластиката, ако нямате такава, и е за цялата градска линия за един месец, което е супер и реших да се възползвам, защото по принцип имаме кола,
Обаче с бебето в колата сами ми е супер търсене. Много ми е стресирано. Имахме няколко случая, в които тя много ревеше, беше много кисела. Аз нямаше къде да отбия, какво да направя, за да я обърна точно в този момент внимание. Беше много стресиращо и за мен, и за нея. Просто не искам да си го причинявам това нещо повече. Затова съм решила сега да пътуваме повече с градския транспорт. Освен това сме поръчали и ново столче за колата, така че се надяваме и това да подпомогне ситуацията по някакъв начин. Върти се и напред, което не е много безопасно, но пък може така да е по-спокойна. Ще видим и това как ще се отрази на пътуването като цяло. По принцип няма проблем, ако има друг човек в колата. Ако, например, съм отзад при нея и се забавляваме, е по-спокойна. Но ако я оставя отзад сама и аз шофирам, просто е ужасно напрежение. Затова с метрото. Сега отивам да си взема една хладилка от Boxnow. Пак е бебешка, не е за мен. Аз съм самичка, защото Али се при баба си. Вчера имахме годишнина от сватбата с Илийката. Направихме 1 година. И излязохме на вечеря с кумовете. Алис тази нощ спа при баба си и сега отивам да си я прибера. Така че този влог ще свърши тук. Благодаря ви, че гледахте, че останахте до края. Надявам се да ви е било интересно и до скоро!